Добро утро! Започвам този курс, за който бях споменал предишния епизод. Щях да ходя до Франция, само че за там нещата малко пропаднаха и то в последния момент. Така че в момента отивам до Холандия и навръщане ще ме напръс Полша. Да, общо взето този курс наистина много трудно тръгвам. В смисъл, имах проблеми с буса, все още е в сервис, така че сега в момента съм с колата. И отделно, че с това канцелиране на животно в последния момент е супер неприятно. Даже в интерес на истината и още едно пропадна. Така че две животни се отказаха почти в последния момент. Въпреки на това, че на едното съм взел депозит, нали, смисъл, хората просто няма как да дойдат и затова нещата пропаднаха. Другото животно, другото е една котка, която се разбрахме, че ще взема на следващия курс, тъй като в момента не може да пътува, но просто доста неприятно беше, че всичко се случи в последния момент и както казах, с това тръгване ще трябва да бъде и с колата, защото пусът ми не е готов. Просто всичко наистина се случва много трудно, даже с 3-4 дена тръгвам по-късно, даже и с повече всъщност. Защото аз мислех да тръгна средата на май, в момента сме 27 май, тъй че да, доста по-късно тръгвам. Надявам се обаче, че поне от тук нататък вече всичко ще бъде наред. И всяко зло за добро. Надявам се, че така е трябвало да стане. И от тук нататък нещата ще вървят. Отивам към Варна в момента да взема две котки мейнкун. Едната е за Австрия, другата за Германия. Ще ви ги покажа малко по-късно. Още една храна. Да, за после. Да, ще я сложа. Вулкан. Да, такой. Маленький. Много медный. Много готов. Да, все. Много умно. А где пушка? Ну давай тогда, Деяна. А давай хватит им зацеловаться. Да, и дверцу открывай. Да. Браво! Да познам. Да. Вулкан. И първа разходка за Аби. Ей, момиче. Аби гърл. Аби. Все още сме в България. Малко след Разград. Някъде 2 часа откакто съм тръгнал. И така, на един шел. Съм спрял, да, и съм с колата, както казах. И сега продължавам към Румъния, към Букурещ, да взема другата котка. Хайде, Аби! Часът е 9:15. Минавам Дунав мост. Сега ще видя на границата как е положението. Надявам се, че няма да чакам. И да се случат по-бързо нещата. Минах Дунав мост. Сега да видим как ще е на границата. Надявам се, че ще имам късмет и няма да чакам. Тук вече са 100 сутринта, като тръгвах беше, не че беше студено, но беше към 15 градуса. Сега вече е 20. И почна да се показва и слънце. Проясни се.
Ами, да, няма голяма опашка. Ще се нареджа даже от тази страна, че най-малко коли има. Може би сега са го отворили това гише. И така, взех котката от Букурещ. Сега съм на Карпатите. И естествено пак има задръстване тук на Рамникова очея. Даваме го около 9 минути, само че най-вероятно ще е много повече. Ще видим какво ще е закъснението. В принцип около 5 часа трябваше да съм на Арат, за да дам котката, но явно ще е по-късно. Да, тук даже някой се отказва и обръща. Ще мине по някой друг път. Може би аз ще погледна някакъв път, ако има. Ами, минах Карпатите, задръстването беше около 30 минути. Така че мога да кажа, че мина добре. Сега вече излязох на магистралата на Сибил. Бърза разходка и продължавам напред към Арат, след това към Австрия. Един час преди Арат съм. Баява ли? Сега в момента малко намаля, обаче даже на телефона имаше известия първо за наводнения и сега получих още две известия emergency за голям дъжд и грамотевици, някакви бури. И пише даже да се избягват всякакви пътувания, всякакви излизания навън. Надявам се, че се размине, защото напред се вижда, че е малко по-ясно. И така, след един час ще дам котката апарат и продължавам към Австрия. Да, тук в ляво имаше и грамотивица, само че май не се видя на телефона. Да, доста силно почна да вали. Даже доста автомобили има спрели на пътното платно да изчакат. Карам само с доста намалена скорост, естествено, както се вижда. Но наистина големи, големи лопе. Небето напред е ясно, но тук дъжда е доста силен. В Арат съм, току-що дадох котото, заредих и сега продължавам към Австрия. Имам около 5 часа и половина до адреса, само че нали трябва да спра да разхоря кучето. Отделно на границата, не знам колко ще се забавя, но се надявам между 10 и 11 местно време, нали тяхно време, да бъда в Австрия и да дам другото коте. И направих една малка грешка, че минах на голямата граница между Румъния и Унгария на Дуак, защото GPS-а ми го даде, че задръсването е само 5 минути, обаче се оказа, че не е точно така. И сега ще почакам. Трябваше да мина през малката или през някои от още по-малките. Там малко се обикаля, обаче поне не се чака. Надявам се, че за около 30 минути ще мина. Ще видим. И така, вече съм на околовръстното на Будапеща. 30 км околовръстно. Проблемът беше с надлак, наистина с тая голямата граница, че направих грешката да мина оттам. И загубих почти 1 час, 55 минути някъде. Но пак около 10.30-11 се надявам да съм в Австрия на адреса, за да дам кочето. Един унгарски залез.
часът е 12 без 15 българско време. В Австрия съм в момента, тук е 11 без 15 съответно. О, ще успея да дам котето след 8 минути и след това ще покарам до първата бензиностанция, най-вероятно да спра да се почина. Някакви планини изкачвам в момента. Няма движение. А едно от колче даже се обажда. Имаше полицейска проверка преди малко. Отбиваха всички коли на един паркинг. И бяха доста екипи. Той човека почна ми говори нищо на немски. Ама аз съответно нищо не разбирам. И реши все пак да ми каже на български да продължа между екипите. Ако случайно някой светни с червена лампа, трябва да спра да му провери. И минах, ти бяха някакъв към 5 екипа, може би. Минах, огледах, ама, но никой не светна лампа. Така че продължих. Но беше много странно за първи път такава проверка в нищото изведнъж. Явно някаква акция. Събота вечер. Добро утро. Так поставяме. И правим сутрешната си разходка. След това продължаваме към Германия. И общо, сейто, добре спах. На тая бензиностанция беше много тихо и спокойно, така че... успях да се почина. Аби също. Ей, момче, вулкан. Че си пукав, ама. Че си пукав. Ще влезеш във водата. Не, не, във водата ще влезеш. Леготия. Ама ще се намокреш. Австрийска природа. Сега продължавам към Германия. Много е спокойно, може би защото е неделя, да, абсолютно никакви коли. Явно хората си почиват. Вече 15 минути карам, нито една кола не ме е разминала. Нито аз съм настигнал. Много тунели има тук. Тъй като минавам през планини и даже в началото, те още вчера преди да спра на тая бензиностанция, имаше табела с тунелите и бяха наредени, нали, че следват един след друг някъде към 7-8 тунела. Аз вече не знам на кой съм. Първо, че са доста дълги и наистина са един след друг. И през цялото време ограничението е 100 км. Аха, тук пада ограничението. Красиво е. Зелено, синьо, синьо небе. Да, пада ограничението, но все пак ограничението е 130 на магистрала. Не като в България 140. Хората, въпреки че имат магистрали, ограниченията им са 130. А ние не бих казал, че имаме магистрали и ограничението пред нас е 140. Малко смешно и несъответство. Ами, в Германия съм вече. Имам
още около 6 часа, може би до адреса. 6-7. Зависи как ще бъде трафика, тъй като има много ремонти по пътя и ограниченията са 80-100. Влязох през пасал, както бях казал, там ме спряха съответно. Имах проверка на документите. Всичко е нормално и след това продължих напред. Ето така спи VIP персоната. Не усеща пътя. За разлика от мен. Аз го усещам доста. Продължават ограниченията. Няма край вече, не знам колко километра. Вече съм на Франкфурт. Обаче голямо забавяне с тия ремонтни дейности. Бяха в продължение на 50-60 км, сигурно че и повече. Свършва едното, почва другото, 80-100, даже повечето всъщност бяха 80. И сега точно преди Франкфурт спрях на една бензиностанция да си взема кафе. И взем си кафе аз, сложих го тук в колата и отивах да фърлям един боклук. И връщам се и какво да видя. Нашата аби явно си беше близнала. Мато първо, че беше вряло, второ, че е кафе, обаче просто насягали по седалките, по вратите кафе, аз първо мислех, че някаква вода нещо. После се осъзнах, че е пробвала кафето. Ама ще го пия, кога правя? Пия го даже вече, защото 4 евро. Не се дават лесно. Няма да го фърнам. Няма да отида зян. Ма сигурно и на ние е харесал. Щом тъй беше плеснало насякъде. Явно е вкусила един-два пъти. Имаше малко косми и бокуци, ама няма проблем, махнати. Космите и бокуците ги поизпих. Вече съм в Белгия. Имам още един час до адреса в Холандия. Всичко мина наред вече, но от Франкфурт насам всичко върви добре. Просто до Франкфурт бяха страшните ремонтни дейности. Около 9:30 тукашно време ще бъда на адреса в Холандия и след това вече продължавам към Хамбург. Да дам и другата котка и след това към Полша. Хубаво наистина, че след Франкфурт нагоре трафика беше много по-слаб. И нямаше никакви забавения след това.